Нека първо господин Борисов да го оцени. Той го познава и наблизо, доколкото ни е известно. Така че, действително, ние имаме някои трудности с оценката на близката ни история, както с това, което се изградило в държавата, така и с проблемите, които сме имали. Но това е проблем и на обществото. И аз мисля, че не е необходимо да търсим незабавна оценка, но тя поражда повече противопоставяне. Днес на България е необходимо единство. И е необходима концентрация по най-важните въпроси. Близката история очевидно, че буди така различни чувства в различни хора. Така че това, което трябва да правим, е да мислим как да върви България напред, как да се изгражда, къде да генерираме единството и националното съгласие, а не да се опитваме да решаваме въпроси от близкото минало, по които има различни мнения. Господин Борисов да направи оценка, след като има такива дълбоки познания и след като това му е темата. Спрете. Господин Калфин, все пак министър-председателя, чието мнение вие имате желание да коментирате, неколкократно изразява положителното си мнение за управлението на Тодор Живков. Вие като издигнат кандидат за президент от Българската социалистическа партия, можете ли да изразите ясна категорична позиция? Какво според вас е управлението на Тодор Живков било? Положително, отрицателно, все пак нали искате да сте президент, който налага политики и ценности. Така че, моля ви за оценка. Каква е вашата оценка за управлението? Вижте, аз мисля, че предстоящите президентски избори не трябва да се въртят около оценката за управлението на Тодор Живков. Извинявайте, но си мисля, че има други приоритети на държавата. Аз отново ви казах, нямам проблем да говоря по тази тема. Много положителни неща е постигнала държавата ни. България много е изградила през това време и много недостатъци е имало на това управление. Ако искате, може да влезем в разни научни спорове. Но мисля, че не това е темата на предстоящите избори и на това, което българите очакват. Господин Калфин, казахте преди малко, че искате дебата за президентската институция да се движи около ефективността на държавните институции. Дайте малко повече разяснения по тази тема. Какво предвиждате, как президента като държавна глава трябва да инициира един такъв дебат, може би, в обществото, защото видно е, че има прекалено много чиновници, че бюрокрацията в страната си е факт от години. Как като президент, въобще как президента може да повлияе на намаляване на чиновниците, на повишаване ефективността на държавните институции, съкращаване на агенции, комисии и прочие? Благодаря. Не трябва да бъркаме два въпроса. Броя на администрацията, който действително е доста голям и не се намалява напоследък, но към него обикновено се гледа и така общо. Много чиновници има. Жалко е, че има много чиновници. Ако има инвестиции, ще има много работни места извън държавната администрация. Аз познавам много области, в които нищо, никой освен държавата не е работодател. И това е тъжното. Когато говорим за ефективността на държавната институция, имам предвид следното. България има всички компоненти и всички институции на една съвременна демократична европейска държава. И в същото време имаме много различен резултат от работата на тези институции. МВР е най-голямата система в сравнение с другите европейски страни. И ние имаме най-високата битова престъпност. МВР вече има бюджет по-висок от този на българската армия. Никога не е било това. Какво получава българския гражданин срещу това? Комисията за защита на конкуренцията трябва да се старае на пазара да има така прозрачни правила и да се получават най-добрите за потребителите условия. Хубаво е някой да направи един анализ и да обясни защо, примерно този пример, който ви споменах, мога и други да дам, захарта в България струва два пъти по-малко от захарта в Германия. Или защо българските зеленчуци са по-скъпи от вносните, които стоят по пазарите. Как се случва това нещо? Това означава комисията да е ефективна. Или комисията за регулиране на съобщения, вероятно трябва да ни обясни защо имаме най-скъпите телефонни услуги в Европа.
или съвета за електронни медии би трябвало да обясни по какъв начин се гарантира свободата на медиите и независимостта на медийното представяне от различния бизнес на собствениците и на издателите на медии в други области. Това става въпрос за ефективност на институции. Така че ние да работим в една държава, в която държавните институции да си вършат работата, така както ги вършат в Германия, в Швеция, в Естония, в Унгария и така нататък. Ако трябва и още чиновници да назначат, стига да дават резултат. Спрете. Ей, сега запасваме. Господин Калфин, започнахте пресконференцията с критики за начина, по който ГЕРБ е назначил кандидат-президента си. Въпросът ми е какво точно ви притеснява в начина, по който е станала номинацията? По-скоро трябва да ви интересува начина, по който вие сте издигнати, какво се случва във вашата партия, вашата къщичка да е подредена. И вторият ми въпрос е във връзка с критиката ви към КЗК и различни комисии, които от думите ви разбираме, че не са достатъчно ефективни, но все пак правителството, в което вие бяхте министър, последните си дни от мандата си стана известно за това, че именно 12 без 5 назначи голяма част от състава на тези комисии, които сега виждате като неефективни. Точно така, ще ви говорим за тази въпрос. Аз нямам притеснение с процедурата, която имаше в социалистическа партия в Левицата. Силно си спомняте, любима тема в продължение на месеци беше, че има 60-40 бяха кандидатите. Колко бяха женати, извинявай? Абе, 40 и няколко кандидати на БСП. Имаше процедура, в която всяка организация номинираше кандидати. Примерно, аз бях издигнат от над 100 общински организации. 110 или 112, ако не се лъжа. Това беше една доста месеца демократична процедура. Аз нямам проблеми с нея. Аз имам проблеми по-скоро с нещо друго. С желанието на Бойко Борисов да назначи президента. Без да пита даже собствената си партия, която очевидно, че му създава някаква фасада за едноличните решения. Защото аз по друг начин не виждам някакъв партиен живот и някаква роля. За съжаление, това се насажда в обществото като едно връщане към началото на 90-те години. От тогава до сега не е имало подобна институция, която да насажда омраза между български граждани. Ние на вие. Която да насажда фанатизъм. Ние сме правите, никой друг няма мнение и само нашето мнение трябва да се приеме. И ще ви кажа и нещо друго. Доколкото виждам, на ГЕРБ няма интерес към институциите, защото има политики, които да провежда в тях. Защото ние просто нямаме политики. Къде ни е политиката в доходите, политиката в земеделието? Да не ги изреждам. Вземете това, което ви казах, програмата на ГЕРБ и приоритетите ми и ми каже, или някой от ГЕРБ, не вие, разбира се, да ми кажат къде са и политиките, за да се постигне това нещо. А не да отчитат съвсем други неща. И на това отгоре те искат още институции. Искат ги, за да им запушат устите. Единствената цел на ГЕРБ е президентската институция да млъкне, кметовете и общинските съвети да млъкнат, за да има един единствен човек в държавата. Това е поведението на ГЕРБ. Не да провеждаме политики, а да си мълчат институциите. Това ме притеснява. Що се отнася за въпроса ви с различните институции? Действително имаше забавяне при тройната коалиция. Но това забавяне беше в рамките на закона. Имаше някои институции, където в продължение на 2 или 3 месеца не се назначаваха смени там, където се изтича мандат. Но вие не си спомняте нито една институция, мандатът е бил предсрочно прекратен от тройната коалиция под натиск. Хелипък от премиера. Какво стана с НОИ? Бойко Борисов си назначи Христина Митрева, има мандат, 5 години по закон. След няколко месеца каза Христина Митрева да си ходи. НОИ е 6 месеца вече без председател. Действащ. Всички тези назначения, които те ги обявиха в 12 без 5, а това бяха нормални ротации, някои забавени, да. Но, примерно, айде не институции, ще вземе външно министерство, това са летните ротации на дипломатическия корпус. Това става всяка година. И се случва по всяко време. ГЕРБ какво направи тогава? Преразгледа абсолютно всички назначения. Нали си спомняте това нещо? Това не е отговорност на предишното правителство.
отговорност на ГЕРБ е, че всички тези назначения, които са на независими институции, дойде ГЕРБ, обяви, че нямало право предишното правителство да го прави в последния момент и започна да ги преразглежда. Първото преразглеждане беше на БНБ в управителния съвет. Оттам нататък не остана институция, на която ГЕРБ да не преразгледа назначението. Така че, когато говорим кое правителство, кои институции е назначило, трябва сме много, много наясно с това, което се случи в близката ни история. Спрете. 24 часа, Кристина Кръстева съм аз. Искам да ви попитам, защо не каните на дебати госпожа Гунева, след като според доста социолози тя има преднина пред вас. Дали категорично считате, че тя остава третата в първата тройка, ако мога така да кажа. И втори ми въпрос е, питаха ви за вице-президент колегите за предпочитания. Дали сте мислили вече и за екипа ви, дали бихте оставили, дали бихте работили с сегашната администрация на президента Първанов, с хора от сегашната администрация на ключови позиции. Благодаря ви. И аз ви благодаря. По принцип на втория въпрос ще отговоря най-напред. И доколкото имам 2 години опит в администрацията, работил съм като секретар по икономическите въпроси на президента Първанов, мога да ви кажа, че там има служители, мисля, че 142 души от администрацията, точно от времето на президента Желев. И там има служители, които са от времето на първия президент. На президента Желев до този момент. Така че аз съвсем не мисля, и това са хора, които си вършат работата. Така че аз съвсем не мисля, че трябва да се прави някаква така чистка, тотална промяна и така нататък. Разбира се, всеки един следващ президент работи с екипа от основно съветници и секретари с съобразно неговите приоритети, предпочитания, виждания и така нататък. Но това съвсем не означава подмяна на целия екип. Никой не го е правил досега. Нито президента Стоянов, нито президента Първанов. И мисля, че и не трябва да се прави. Моят основен аргумент е господин Плевнелиев. Аз не се притеснявам от госпожа Конева. Моите уважения към нея. 2 пъти съм се явявал на избори в пряк сблъсък с госпожа Конева и съм я побеждавал. 2005 година водих листите в Русе. Аз на Коалиция за България и тя на НДСВ. 2009 година водих листите за Европейски парламент. Но основният, според мен, дебат, разбира се, многообразието на кандидати е чудесно, хубаво е да има кандидати, хубаво е да има различни мнения, но основният дебат за мен е между стила, начина на управление на ГЕРБ и това, което аз защитавам, което е отрицание на политиката на агресия и на използване на сила и точно обратното. Търсене на политика на съгласие, единство и приоритетите на хората, които са ежедневните им приоритети, са там. Така че за мен основният опонент е господин Плевнелиев и аз смятам да се съсредоточа там своите усилия. Иначе сигурно с всеки един от кандидатите мога да си кажа по нещо. Шлигал ви прощавате още един въпрос. Днес от лидерите на БСП Сергей Станишев заяви, че вие ще стигнете до балотаж с Росен Плевнелиев. Поставих се на място на вашите избиратели и се обезкуражих. Какво имате предвид? Че изборите ще бъдат манипулирани? Че ще има друг вид натиск върху резултата? Или просто има една неувереност, че ескалацията на стила, която наложи ГЕРБ е предпочетен пред този, който вие демонстрирате в момента? Дали това е добра тактика?